лайфа, то Да, с македонеца. То македонеца, къде се прави на българин. То да, бе, те нали бяха били един там, бяха били те 5 човека отидаха един да бият. Оня глупак си даде адреса. Не, това са мангалите. Това са мангалите. Те мангалите, те мангалите, те отидаха там. Му фанаха. Това е друг лайф. Това са други лайфове. Има около 5-6 контента, къде се въртат. Има на 5-6 контента, такива главни, на един контент на курви и още 4-5 контента на различни такива, къде се въртат. Мангалите там се биха, ходят, обединяваха се, ходиха там в Буковък. Да, т.е. Това са с интерес следа всички тук. Къде са ходили да се бият, бе? У Буковък едни мангали се биха. Събираха се, там бият се, заплашват се. А Буковък е... Калашници, некви калашници. Буковък не е ли село, бе? Не знам, някакво плевенско, някаква плевенска... Добре, ако отиш в селото, уния като изгледат с едни колци там, бате, какви... Ще бият всеки, да, ама... Вкарват някакви етнически... Не, Буковък е плевенско, бе. Има и квартал в Ботевград. Може. Не знам. Сега ще ти кажа, аз в Ботевград, центъра, знаеш ли го на Ботевград? Център Георги Измерлиев, Македончето. Лично аз съм направил целият център преди 4 години с хидроизолация. Аз работя в строителството, всеки божи ден работя и там изолирах целият център. Те го изкопаха и го направих наново с още 10 момчета, нали? И общо взето аз съм в строителството работя и не е много време да се разправям с TikTok, ама всичко знам от TikTok, защото през първото свободно време веднага се включвам в TikTok и го гледам. Ето интересен, да, много. И много такива близките години, на 43 години съм и съм направил много големи обекти с България, участвам. Имам наблюдение. Абсолютен работник. Нито съм шеф, нито никакъв. Обаче ме слагат. По морето идвал ли си? Аз съм бил по морето от 2000 година. Много ясно, бе, как да не съм. Сега съм за 23 години. Слънчев бряг. На Слънчев бряг. Колко пари съм живял. И съм продавал часовници. Имах един период, къде летото работа на морето, а пък през останалото време е работило строителството пак. Винаги съм си прост работник. Обаче Всевишния ми е давал да имам разнообразие в живота. За обикновени сутинки съм работил, обаче па имам здраве. Това ми е. Това е най-важното. И на морето съм работил, и в Стария Несебър ги познавам всички. Ето Янаки. Мале, сто съм пушил трева и той я бръмчеше с едно БМВ. Старо, тройка. И така и винаги е бил много гаден. Той става много гаден и тогава беше много гаден. Ама гаден в добрия смисъл на думата, въпреки че и лошия, много е гаден. Той си е местен бек. Янаки, знаеш ли го? Аз от 2000-та година бях до 2004. От TikTok Янаки, братле. Той е бати бека, той е толкова долен човек. Аз тези години бях, 2000-та година, когато почна да се Янаки има пици, продава и сувенири, такива играчки, много е цвер. Унесебър е много голем човек, да знаете. Унесебър е много голем човек. Спирам да говоря. Чувате ли, бе? Живе. Ама кара вътре в лайфа. Ама кара вътре в лайфа. Не знам.